собствената суша. Пустини от милиарди песачинки, безлично бушество, общество, което търси пришество. Никой не се отличава и всички са неадекватни, манипулирани, зомбирани, провокирани едни от други и трети. Карикатура на портрети, а те го бяха казали и предвидели. Какви мащаби те ще бъдат и всички се бяха обидели. Всички бяха различни сами по себе си, а сега една и съща клетка са в много прости ребуси, като клонинги с еднакви диалози, метаморфози на еднаквите прогнози. И знай, дори една от всички песачинки да изчезне, има много нови кандидати в пустинята, желаещи да влезнат. Доста бързо вътре да навлезнат и преобразят и смесят, замесвайки се в интригите, които други да отместят. А кои ще бъдат най-отгоре, кои ще бъдат най-отдолу, кои двуличица и кои постъпват подло. Всеки се катери бавно към някоя от хилядите дюни и някой от крайморските лагуни, а водата бавно поглъща там пясъка и възпира на пустинята тласъка. Сблъсъка между водата и сушата, те го бяха казали, но никой не ги беше послушал.